Аз съм Мартин Карбовски, апелирам ви, когато гледате нашия канал, YouTube канала на Карбовски, да ни помагате в PayPal и в Revolut. В Patreon е ясно. Дължиме ви нашето съществуване. Днешният ми гост е изключително предлаган от вас като спонсори, продуценти и зрители. Мога да кажа за него, че ако сте чели прима физика на тегата, той е написал цяло ръководство по метафизика на журналистиката. Ето така го представям, дано да му хареса, нали? Сега аз не си падам по метафизиката и въобще започвам така... Винаги съм се шегувал с теория на конспирациите и с тия неща, с които вие се забавлявате или силно вярвате, да ги наречем новите проторелигии. От друга страна, има достатъчно информационни поводи, за да почнете да замислям били ли са те на Луната и други. Освен това, гледам научно-полярни филми, гледам манипулациите на американския ViaSat, то сателит с History Channel, там и другите. Изключителни манипулации, са ни същи кадри, особено филмите за войната. И започвам да си мисля, че Стойчо Керев, днешния ни гост, е изключително прав за някои неща. Или най-малкото той би могъл да ми обясни, аз като зрител да го питам някои работи. С най-голямо удоволствие, благодаря ти за поканата. Примерно, има ли връзка нашата? Да. Прощавай, като започнахме с платените съобщения в твоя канал, дали мога и аз да кажа нещо? Да. Трябваше накрая, според мен. Имаш, да, съгласен съм, разбира се, ти имаш някакъв мероприятие. Имам една много интересна проява, която започва в началото на месец юни. И това е прожекцията на новия ми документален филм «Пробуждането». Много ще се радвам да видя нашата аудитория в София, Пловдив, Бургас, Варна. Къде е тук премиерата в София, примерно? Кино Люмиер. Люмиер? Кино Люмиер на 18 май. Тематиката каква е? 20 часа и 30 минути. Тематиката е такава, каквато разбрах, че ти допада. Не, любопитен съм. Исках да занимаваме с по-конкретни неща, като строенето на кочина и строенето на общество, нали? Обаче, понеже не върви, строенето на кочина, предполагам, че некъде метафизиката ни пречи. Да. Почвам да си го мисля сериозно. Строенето на кочина и строенето на общество се оказват почти едно и също нещо в съвремието. Да. За мен е повече от показателно в какво се превръща модерното общество. Ако това не е кочина, здраве му кажи. Да, в много сериозна кочина. То не знам предишните пък не модерни общества, дали пък също не бяха, но поне бяха по-близо до природата кочинки. Така да го наречем. Което от своя страна е голямо предимство. Да. Днес ние се гаврим с природата. Както и в момента се гаврим и с обществото, говоряки за него като за кочина. И обичаме да се гаврим с това е благодарение на твоя личен чар, който ми въздейства. Извинявам се, ако някой се засегнал. Стойчо Керев, 18 май, кино Люмиер. Точно така започва пробуждането. Да се надяваме, че ще започне някакво пробуждане. Всички ние да. Добре, аз имам един много основен въпрос към Стойчо Керев, човека, който вие поканихте в моето студио. Възможно ли да сме прокълнати? Възможно ли нещо отвъд, нещо от метафизиката, нещо по квантов път или нещо... Нали, ние нямаме думи за това, аз нямам думи за това. Едва ли ще употребя точните думи. Но ако приемам, че до тук е нашия свят, а отвъд, има отвъд със сигурност, най-малкото като християнин го вярвам, отвъд ние така сме оплели конците, че просто сме... не ни върви. Неразбирателството, аз просто виждам двама братия, които почват така да се псуват, да вадат секирите, да се разпорват. А ти лично с какво си обясняваш? Аз ще ти кажа и моето обяснение. Аз си го обяснявам с чувствителност, тънкообидност и много лош емоционален товар, емоционално възпитание и най-вече нежелание за добронамереност. И ще продължавам да си го обяснявам с нежелание за добронамереност. Ако аз се карам Стойчо Керев, винаги ще предложа вариант, в който ние се разбираме, разделяме се, съгласни с несъгласието си, което правят американците и англосаксонците. Те са малко по-напред емоционално някакси. Между другото, това е голямото предимство на англосаксонците. Те успяват да преговарят. Докато ние сме корави юнаци, които никога... се псуваме. Да. Ние, те преговарят, а ние се псуваме. Забелязвате ли разликата? Пак си говорят някакви хора, ама с различни думи и ние абсолютно неконструктивно и недобронамерено и безрезултатно, докато ние се опитват да намерят нещо да се закачат. Добре, но един ден на мен ми се струва, че всичко това, за което говорим в началото на нашия разговор с теб, ще стане факт. Тоест, безспорно хората ще започнат да се разбират един ден поради една проста причина. Те няма как да продължават по този начин,
Защото по такъв път всичко е обречено. Да. И ние ставаме свидетели как тази обреченост влияе на всички нас. Но ние може да се окажем в тази част от човечеството, което е обречено, именно защото обича да вади псовни и брадви. И ако тази част е изчистена, ние може да се окажем изчистената част и да не съществуваме. Толкова по-жалко за нас. Въпреки че в залите, при срещите ми с толкова много хора, виждам нещо съвсем различно. Ново. И нещо това ново ме изненадва много приятно. Това нещо е очите на младите хора. Това нещо е интереса на все повече млади хора към всички тези теми, за които говорим. Между другото, те не са чак толкова конспиративни, защото до вчерашните конспиративни теории, днес, Марто, те са факт. Абсолютно. Покажи ми три конспиративни теории, които първата станаха конспиративна факт. Теория е това, което се случи между Украина и Москва. Точно така. И Русия, да. Втората конспиративна теория е това, което се случи с Европейския съюз и това, че той стана под властта на Съединените американски щати, поне според дозина автори. Да. И третата конспиративна теория, която касае България, е, че ние сме само на 1300-400 години, оказва се, че сме много по-древна цивилизация. Всичко това вървеше ръка за ръка с една, меко казано, по време на този предишния строй, меко казано лицемерност. И то научна лицемерност. Държавата точно на 1300 така години, така, така. Точно така. Но това, сега, аз няма да го спорям, нито пък ще го доказваш ти. О, не, не е необходимо. Питам се, дали има нещо, което отвъд ни влияе, за да сме толкова смотани в реалността. Защото тия приказки за величието не ми кажа, че това е потвърдена теория. Не, не, ние нещо в момента не сме много велики. Аз не искам нито един от нашите зрители да остане с впечатление, че ние днес искаме да му промием мозъка и той да мисли с плюс или с минус. Да. Аз те питам, дали има нещо, което ни влияе метафизично, квантово, отвъд. О, да. Гарантирано. За да станеш това, което си в момента, има една вътрешна сила и енергия, която ти е повлияла да го направиш. Нещо те е подтиквало да пишеш, нещо те е подтиквало да учиш чужди езици. Нещо те е карало да бъдеш водещ на всяка неделя. Сещам се. Майка ми беше в началото, после желанието на всички прочетени книги. Може би това и това не е метафизика според тебе? Не знам, изглежда ми по-логично, отколкото да е нещо отвъдно. Добре, защо логиката да няма друго име? Метафизика. А как би се отнесъл към всички хора, които вярват Бог? Е, аз се причинявам към тях. Въпросът е, че... Той не е метафизика? Отговора, да, би трябвало да е. Би могъл да е. Не знам дали трябва. Но ако е Бог, много лесно обяснението. Аз си мисля, че има кърс. И трети път казвам думата, ти гледаш да си по-любезен. Да, възможно ли е върху нас да има някакво проклятие? Нещо, което виси и нещо, което сме... Бягах в един косовски манастир и то се каже отец Стефан. И той каза, сърбите, българите на Балканите, хората бяха лицемерни 50 години за социализма с Бог. Мамеха Бог и затова сега ще бъдат наказвани. Стори ми се твърде жестоко, грубо и така пресилено, талибанско православно. Но започвам да си мисля, че отричането на храма, култа, ритуала и самия Христос наистина ни навлече някои неприятности. От друга страна имат държави, които... Караш ме да си замисля сериозно, не съм чувал за това... Тази твоя среща, за първи път бях чувам. Бях писал някъде, да. Но ми прави впечатление, че този отец не е единствения, който има подобна хипотеза. Аз също съм разговарял с хора и то от образованите такива, които казват, че комунизма, в който сме живяли, всъщност е причината, а не хипотезата, че видиш ли сме избили всички богомили тук по нашите земи. Което също се оказва някаква конспиративна теория и това вероятно не е факт. Не, може и едното и другото да влияе на съдбата. Ние по никакъв начин. Избиват на аристократите, избиват на богомилите, неглижирането 50 години на вярата и то се събират се грехове върху това национално тяло.
Точно за тази вяра ти говоря, че отсъствието на вяра всъщност е най-големия казус, който стои пред всички нас. Защото присъствието на вяра всъщност кара човек да се чувства силен в себе си. А отсъствието? Отсъствието го прави слаб, управляем, такива каквито голяма част. Да, обаче агресивен, нахален, лош го прави липсата на вяра. Да, но това не го прави неуправляем, а напротив, управляем. Това да си агресивен, това да си лош, това да си... мога ли да употребя един твой израз? Гадно копеле. Мой израз. Не ти дава по никакъв начин големия плюс ти да си най-големия факир в историята на факирите. Напротив. Напротив, аз мисля, че цялата тази амалгама и смесица от негативизъм така жестоко се изсипва върху нас. И скепсис, да. Да, така жестоко се изсипва върху нас, че малкия... Защо подребих той с малкия човек, който всъщност е много големия човек вътре в себе си, се съпротивлява горещо срещу всичко това. И аз го виждам с очите си. Ти всъщност, какво видя като промяна? Ти си живял промяната на комунизма, дори малко повече от мене. Какво се случи от тогава? Тогава имаше някаква подредба, макар изкуствена, макар и малко хахава и напъната, бих нарекал патетична. След това огромната надежда, възвръщането на вярата, възвръщането на мечтите, надеждите, свободата. Имаше и 10 години, в които не бяха най-приличните години, дори някои наричат мутренски. Но па хора като мен и нея, които си били по 20 няколко години, се чувствахме жестоко свободни. Презирахме мутрите, не сме се занимавали с тия работи. В един момент се оказахме леко така маргинализирани, защото мутрите направиха пари, дори някои направиха медии, после ги продадоха така. Та ти какво видя през живота си? Коя беше теорията и коя беше конспирацията, която се случи през твоя живот? Последните 50 години. Я да опитаме. Окей. Okay. Ще започна обаче от началото. По време на така наречения комунизъм, както се казва, имам още живи свидетели. Да, ние сме. Ние бяхме едни от най-будните момчета в моя клас. Можехме смело да рисуваме по стените, още тогава графити, да слагаме надписи, които ни заработваха по някой друг шамар от милицията. Още тогава започнах да откривам голямото предимство на това да си образован. Образован, да четеш. Да четеш. И жадно съм поглъщал почти всяка книга, която съм виждал в библиотеката, а и по някакъв особено мой късмет. Забранените книги. Да, се опитвах да намеря и тези, които са забранени. Да приемем, че комунизма всъщност е като всеки останал строй. Да, що па не. Той дава, взима, дава, взима, на едни дава, на други взима. Не, ограничава, да. Все пак дава и възможности. Да, така е. Много бедни хора се скачиха по социалните стълби, социалният асансьор работеше по правенето на комунизма. О, да. Да. Това е абсолютно вярно, защото този социален асансьор всъщност караше хората да бъдат в известен смисъл и малко повече подчинени, защото подчинението водеше нагоре по етажите. Послушни бях. Да. И подчинени. Защото послушанието не винаги върви с подчинението. Ти можеш да си послушен, но да си всъщност не подчинен на това, което правиш, а хитрец. Хитрец. И дойде демокрацията. До тук каква е теорията и каква е конспирацията на цялото това? Не виждам никаква теория и никаква конспирация. Не, лошото е, че отново не зависи от нас. Ние не я повикахме, не я направихме. Дойде, хоп, пуснаха я. Знаеш, и тук не мога да те оборя и ще ти кажа, че всъщност теорията на конспирация тук се нарича Горбачов. Има нещо. Вярвам в това. Той предаде системата. Той предаде системата. Добра, лоша предаде. Да. Да. Което всъщност го направи в очите на милиони руснаци и не само руснаци, един голям предател. Да, да. Не говорим Антихрист. За ГДР. Антихрист, да. Да. Не говорим за тези, които той разпиля. Дори тогава се говореше, че петното е петното на Антихрист. Петното, той имаше, О, да. Горбачов имаше петно на плешивостта му. И когато продаваха
плакати на Горбачов в книжарниците, те бяха ретуширани без петно. Точно така. Значи, те се опитаха да почистят петното дяволското. Нали? Това също петното беше във формата на 666. Това се говореше уж, нали? А то не беше. По-скоро във формата на Куба беше петното. Но, че тя Куба, какво е? Какво е? Част от, част от тия знаци. Та, Горбачов съм съгласен. Това е, не беше теория, беше чиста ясна конспирация, направена от един съветски елит, който се продаде на Запад, хора, които са учили на Запад, и те дали ни предадоха или по-скоро решиха, че Западът е добронамерен някакси, няма да ни поглъща, ще се разбереме с него, а освен това Западът ни дава манист. Има един чудесен филм с Николас Кейдж, който е търговец на оръжие. Да, Цар на войната. Цар на войната, да. Точно така. И препоръчам го на всички наши млади приятели, които не са го гледали, могат да го открият и ще разберат много. Главният герой, между другото, е руснак, руски еврей, опитващи се да станат американци и евреи на американска територия. Но реално цялата игра беше да се продава оръжие. Това беше цялата игра тогава. А каква беше цялата игра по време на комунизма, ако не по подобен начин? Същата. Един лагер продаваше едните, продаваше идеология, другия продава пък демокрация, глупости. Едните продаваха оръжие на единия лагер, другите на другия. И погледни днес какво се случва. Отново се опитват да не направят. Само една скоба. Днес почти същото. По времето на комунизма се раждаха деца. И ако имам проблем с днешната демокрация, лоша или добра, категорично смятам, че тя се превръща в нещо, което е по-лошо от комунизма, именно по този параграф. Не ражда деца. Извинявай, че те прекъсна. Тази ремарка, която направи, е една от най-чувствителните, защото при срещите ми в страната с хората, този въпрос не са спряли да ми го задават. Точно по начина, по който ти го възпроизведе. Хората страдат за това, че ръждаемостта в България е отишла по дяволите. 30 години, 3 милиона. Да. Не се извиняваме, тук говорим свободно. Та ти стигна до там, че теорията конспирацията, която ни се сипа детството, така да го кажем, нали? Макар че какво детство, ние бяхме в казармата, точно като се сипаха тия работи, аз бях много щастлив. В началото зарадваш на всички дяволски подаръци, нали? Посъгласен, че това беше Горбачов. А после, втората част, ще те прекъсна. Втората част е българската алчност. Втората част е по-скоро онази ненаситност, която избоя като магарешки будил и превзе умовете на стотици хора, от които зависеше икономическия просперитет. Комунизма потискаше личната алчност, човещинка алчността, която искаше да има. Колко добре го каза. А внимайте, това се отпуши и тия станаха то мутри, то бизнес, то тако и най-вече политиците. Знаеш ли, най-вече те, защото през тях се постига целият този икономически просперитет, така бленуван от съсловията, за които говориш. Той се оказа само за тях. Някакъв личен просперитет, ограден с ограда. Защото, за да помислиш, че ти искаш да бъдеш добре, създай условия на този, който работи за тебе, да бъде също добре. Да. И той ще ти бъде верен като служител, работник. Полезен, и измислящ, и произвеждащ. Обаче в нас има нещо ориенталско и ние това не го разбрахме. Ние искаме, ние сме добре, а другите да сгрибат. Знаеш ли, ние няма да го разберем. Не защото, а всъщност може би греша, може би ще го разберем по трудния начин. Какво ще разберем? Че тази ориенталщина, е, както ти я нарече, е добре да я захвърлим в кофата за буклук. Колкото по-скоро, толкова по-добре. Mm-hmm. Защото тя пречи на всичко това, за което всъщност, между другото, адмирации за твърдият език, ти успяваш да кажеш по различен начин. Не приема и това като ласкателство. Факт. Аз това от бесилия, между другото, защото всички говорят общи приказки, аз се опитам да ритна говорещите. Това винаги ми. Виждаш каква дума употреби. Бесилия. Виж докъде ни докараха. Да, има го и това. Обаче, искам да ви кажа, че Стойчо ви дава отговор на много въпроси и въобще не е привърженик. Аз за първи път си говоря с него по този начин. Въобще не е привърженик на теория на конспирацията. Той обяснява прочко и логично това, което
всеки от нас му минава през главата. Стига да сте малко чели и да не сте повлияни от съвременната пропаганда, защото съвременната пропаганда запушва каналите на комуникация. Съвременната пропаганда е едно от най-големите, една от най-големите злини, които ни се е стоварила. И не за друго, защото тя е много по-опасна от онази пропаганда, която нямаше тези манипулативни средства, като YouTube, като Facebook. Не само технологично станало. Тя беше наивна. И досега руската пропаганда е наивна. Онази беше пусть всегда будя слънце и нарисуван плакат, нали, с някаква грозна ръка, нали, грозна художническа, лошо платена ръка. Това беше онази пропаганда. Наивна, смотана, инфантилна ще наречем, и тя между другото наистина беше насочена към децата, мира, живота на планетата, някаква такава идиотщина. А мислиш, че целият този разговор ще бъде интересен на младите хора, които те гледат? Сега, аз искам да ми интересен на мен, каквото ми интересно на мен е интересно и на всички сега. Не, в момента ти си ми много интересен, защото много простичко, за около 20 минути ние успяхме да ви разкажем 30 години. Браво. Ние ви разказахме едни 30 години. И аз и стоя, че всъщност дори не се и разпитваме, не правим интервю, а се допълваме в момента. Така е. Което е... И стигаме до същината на нашия разговор. Деца, приятели и възрастни хора, които ни помагате по Revolut и PayPal. Пропагандата как да е? Тя винаги ще расте, ще става повече, става по-гьобълсова, по-изтънчена. Обаче, затъпяха ли хората? Прескочихме социализма, прескочихме демокрацията, сега сме сега. Е, това е един от първите въпроси и теми и на моя екип. Възможно ли е да има едно глобално затъпяване с риск да обидиме някой отвъд камерата? Не бъди учтив. Дай да кажем истината. Да, голяма част от обществото затъпя. Айде бе. Голяма част. Да. Тази, която мързилува вътре в себе си. Мисловно. И не желае, отново ще употребя любимата ми дума, образованост. Не говоря за образование, говоря за образованост. Да се информира малко повече. Да види различните гледни точки, Марто. Защото само различните гледни точки могат да направят така, че ти да имаш собствена гледна точка. Мироглед, да. Да, някои го наричат мироглед. И когато той отсъства, прощавай много, но ти няма да видиш по-далеч от носа си. И не за друго, а защото на върха на носа ти стои тази управляема манипулация, за която си говорим. Да. Тъпотата. Това ми прилича малко и на комунизма. Пак се връщаме, защото наливаха ни идеята за светлото бъдеще, наливаха ни идеята, че трябва да се работи, че трябва да се изпълнява план. Много по-скучно беше и по-малко шарено. По-черно-бяло беше. Сега имат паралел между онази пропаганда и сега. Те са едни и същи реално, просто тази по-технологична. А защо е по-технологична, нали казахме? Ето за това, за да могат да влияят много по-дълбоко на умовете и сърцата на всички, които са нон-стоп в телефоните си. Те не излизат оттам. А каква им е целта на тия те? Стигаме до конспирацията. При конспирация има тези те всъщност. Да. Са интелигентните, умните. Групата световно на... Световно правителство, да ги наречем. Или нещо подобно, да. Което може и да не е световно правителство. Да го наречем да северно полукълбо, защото те май са в северното полукълбо. Прав ли са? А? Има ги и в южното. Айде. Е, според мен са едни са в Лондон и са в Вашингтон. Те там се опитват да ръководят нещата. Окей, хубаво. Така да е. И какво... И какво откриваме? Че всички тези, както ги наричаме, тайни, световни и други правителства, всъщност са с умове, които мечтаят за властта всяка секунда. Цялата. Искат да управляват не само една, не само две, не само пет държави. Цялата планета. То вече не мога да управлява само пет. Другите 10 около тия пет започват нещо да мрънкат и да искат. Ето, ако ще управляваш вече заради глобализма, трябва да управляваш цялата планета. Ето, че ставаме свидетели на това. Ти виждаш сам как големите съюзи започват да придобиват определено влияние. Обаче има един съюз от 50 и няколко щата, който май упражнява малко по-голямо влияние. Или ние си мислим, че всъщност той, а може би те да са най-добрите.
Добре, как да го наречем това, което наричаме те и световно правителство? Дай да измислим най-точното. Веднага ще ни поканят да станем членове на Българска академия на науките, ако го измислим. Да опитаме с дълбока държава. Какво е това, което някой обяснява с дълбока държава? Питам Стойчо Керев, какво е дълбока държава? Дай да си изясняваме понятията. Знаеш ли, те и за един друг са казвали, че дълбока държава. Кой друг? И за кой друг? Той с 30-те години става популярен. 40-те напада 33-та Райхстага, 39-те напада Полша. Да. Да. Та и за него заказвали, че е автор на дълбоката държава. Така ли? Така, да. Имаше и продължавам да твърдя, че има много неразказани неща и няма нищо ново, измислено, особено по отношение на пропагандата, което да не се е случвало... При Гьобълс и Хитлер. Абсолютно вярно. Освен това, тази... самия Хитлер е свързан окултистски и мистично с разни копия на съдбата, с някакво търсене на сила от този източник. Да, точно но така. Но беше победен. Да. И пак ще ти кажа как. Ама защо аз му казвам как? Кажи ми как. Ами аз осъзнавам, че Хитлер чисто технологично, въпреки възхищението към днеското оръжие, той не е бил много добре подготвен. Американците произвеждат 600 хиляди джипари, а они са произвели общо някакви фолксвагени, които са 50 за една война. В един момент британците си поставят икономиката на военни начала, те започват да произвеждат много повече спитфайери там и някакви техни харикени, отколкото Хитлер, колкото може да произведе Гьоринг в този момент. Всъщност отива, напада, пропаганда. По-голямата част се оказва пропаганда. Той, реално хитрените английските и производството, английското и американското, както и руското, примерно Т-34 и това нещо, се оказват в съвсем различен мащаб, в огромен мащаб, което го смачва. Виждаш ли колко е простичко и как бързо свалихме една конспиративна теория на масата и я разкостихме. Разказахме я съвсем исторически, без да лъжиме за нищо, без да преувеличаваме за нищо. Да. Въпросът е, че ако Хитлер е бил дълбока държава, кой го победи? Новата дълбока държава. Ето това вече е конспирация. Това вече е конспирация. Скъпите зрители видяха как се ражда една конспирация. Защото когато разкажеш на всички фактите и сътвориш следващото, което може да не е факт, а сътворено от твоя собствен ум, се ражда конспирацията. С такива неща ние не боравим. Ти може и да не си излагал. Ти може много умело да си управлявал фактите. Това също може да бъде определено като конспиративна теория, защото всъщност какво значи конспирация? Нали знаеш конспираре, откъде идва? Живее и дишам свободно. Латински. Това е глагола. Влагаме друго отношение в момента. Говорим за дълбока държава и Стойчо Керев трябва да ми каже, тя ли ни управлява? Онази, което се породи едно. То е, може би, като едното надгражда другото. Във времето, за 20 век, една дълбока, втора дълбока, трета дълбока и така. И сега сме стигнали и в един момент свръхтехнологична, много пренебрегваща ни, да я наречем пак ДД, дълбока държава. Тя обаче целите и на днешната дълбока държава какви са? Ами, не си ли отговаряш, когато наблюдаваш всичко около теб, какви са целите? Абе, не мога да повярвам, че, примерно, имат за цел редуциране на населението. Не, може би нямат за цел редуциране на населението, но във всеки случай не биха искали това население да бъде четящо, образовано, за да може да бъде управлявано. Марто, лесно се управлява глупавия човек. Образованият човек много трудно се образява. Той ще бъде с една вътрешна съпротива срещу всичко това, което, ако щеш, дори с прословутия български инат. Но лесно управляем е още веднъж, моля да бъда извинен за израза, глуповатия човек. Не се извинявай за такива простички диагнози. Глуповатия имам някаква етика, която се старая да спазвам. Възпитан човек, Стойчо Керев. Да. Ако не беше, какви неща щеш да ви кажа? Ако не бях, щях да кажа много неща. Ако съществува дълбоката държава, нейните цели, каквито и да са, те минават през идиотски послания като джендърството, като в момента расовите занимания, зелените неща. Тия неща за човек, който е чел или
тия дни чета, опитвам се да чета икономическа литература. Няма икономист, който да приема на сериозно зелените глупашки или вечерски космическо-комунистически идеи. Ами ти сам го казваш. Няма такъв сериозен икономист, който да ги приеме. Ба каква е целта на тъпата дълбока държава, защото тя с тези си послания изглежда глупашки. Ще прави 30 пола, ще ни храни с енергия само от слънцето, забранява ни всичко, което до сега сме забранявали, пак почваме връщаме бутилки и ние с теб се връщаме в детството и в комунизма. Какво правим? Знаеш ли, правим си предаванията, правим си филмите, виждаме се с хората, говорим и протестираме по своя си начин. Да, по своя личен какво? Начин. Аз не съм сигурен срещу какво. Срещу какво ли? Кой е тоя дет трябва да протестираме срещу него? Преди беше ясно, комунизма, кой не скача червен, а сега? Ба избери си къвто искаш враг. Протестирай. Какъвто искаш враг си избери. Сега, ние сме, напротив. Ние сме, ти създаваш идеология на протеста в мен. Така казваш протестирай. А, не бе. И ми кажеш протестирай срещу всичко, така ли? Не, напротив. Не, това е анархия. Еми, разбира се. Е анархия. Дай да се може разучим. Да протестираш срещу необразоваността. Така, може да това е добре. Протестираш. Второ, много важно нещо. Срещу бедността. Избери си го. Това е много ляво. Ляво, дясно. Че е окей. Полезна тази история. Добре. Беден е този, който... Измислих си го в движение. Да. Но... Защо да не протестираме срещу всичко онова, което всъщност е лъжата около нас? А? На всяка цена. Те ни обещаха преме на комунизма, защото с това сравняваме. Лъжа! Че ще бъдем равни. Това беше лъжа. Лъжа. Сега ни казват 32 пола. Лъжа! Лъжа! Съгласен ли си? Ето, да. Съгласен съм. Ето ви теми, по които да се протестира. Ами да. Казва ви, че мира е война. Колкото повече оръжие там отива, толкова абсолютно по-добре за вас. Лъжа. Лъжа. Значи, ние трябва да си направим списък. Виж, какво, ние имаме един много голям проблем с тебе. Изключителен. Значи, опитвам се да го дефинирам от самото начало на този ти аз имаме проблем в тази студио. И сега го разбрах. Какъв е? Не може да сме чели толкова много, защото това всъщност е тегоба. Голяма. Защото познанието е печал. Голяма, огромна печал. Не. Ти сега се спря точно на правилното място. Да протестираме. Аз почвам да си мисля, че през 30 години спирал се завърта и както протестирахме срещу комунизма и останките от него, 90-те и 96-та, сега трябва да започнем да излезем и да им кажем на тия хора не ще ме 32 пола. Дайте да върнем старото положение. А то прилича на прогрес. Представени се като прогрес. Керев, те казват това е бъдещето. Ще има 35, ще има 66. Всеки ще се чувства като нощно шкафче и ще е без друго нощно шкафче. Възможно ли е това, човек? Карбовски. Добре, че изхвърлих нощните шкафчета вкъщи. Моля ти се, внимавай с тия неща. Не, изхвърлих ги. Аз нощни шкафчета вкъщи не държа вече. Аз смятам, че той ви подсказва нещо с неговото любезно говорене. Редуцирането няма се състои в физическия тип. Макар, че няма да е лошо да спрете се размножавате в някои части. Редуцирането е, когато ви правят глупаци и когато започвате да им ходите на манифестациите. Дали са прайдове, дали са зелени такива движения, дали са... Нали? Тогава. Това е редуцирането. Позволяваш ли да те поздравя? А, не. Аз исках да... Защо да не? Защото не исках да ти отнемам думата. Просто исках да разбера дали това искаш да ми кажеш. Да, това искам да ти кажа. Радвам да, се. Да, защото всичко това, което днес... Между другото, аз не си позволявам да говоря по този начин. Успяваш да го извадиш от мене. Всичко това всъщност е в главите на хиляди хора в България, които нямат тази възможност, която ние имаме днес с тебе. И това, което се случва всъщност е предизвикателство към самите тях да открият тази вътрешна сила и енергия в себе си. Да протестират и да намерят истината. Окей, ти го наричаш протест. Аз го намирам не за протест, а за вътрешна свобода. Да. Вътрешна свобода трябва да ги изкара на улицата, защото... Престани с тази улица. Защото... Тук виж наистина излезли на улицата, неподготвени. Нито едно ДД, нито една империя, нито едно нещо, което се опита да ви управлява, манипулира и мачка, то няма да си тръгне бе да излезете на улицата. Само комунизма пада по лесния начин, защото беше сакапа история. Но... Комунизма му подляха вода. Да. Пак той е много невинен, пък те го прецакаха. Нали? Добре, имаме ли понятие, айде да влезем по-дълбоко в това, за което ти говориш. Да се опитам. Имаме ли понятие за механизми на манипулация? Не говорим тук вече
за, просто за пропаганда и Гьобълс. Ние говорим за, примерно, биохакерство. То ти говориш често за това. Какво е биохакерство? Да, имам специален епизод в YouTube канала. Да, какво е биохакерство? Канал. Обясни ми. Виж, знаеш ли, биохакерството всъщност не е нищо друго, освен възможността по някакъв перфинен, деликатен начин да повлияят на разсъжденията ти. Това е биохакерството. Под през телевизора могат ли? Могат през телевизора. Ето това, което ние в момента правим, е биохакерство. Искаме да ги хакнем за светлата страна. Абсолютно вярно. За джедаите, за силата. Окей. Ние сме добрите. Да приемем, че сме добрите днес. Не искаме, не искаме да, ви хакнем. Искаме да ви дадем възможност да помислите в няколко други посоки. Да не само в една. Ако някой ще ви бил хаква, той иска да ви хакне в едно русло е. И да ходите като стадо в кошар. Знаеш ли, точно това биохакерство, между другото, влияе много сериозно върху умовете на хората днес. Биохакерство, ако щеше, невъзможността, като влезеш в магазина, да избираш повече от две стоки. Майка ви мръсна. Биохакерство, знаете ли какво е? Имаше едно време щант за имитираш продукт, това беше държавна политика, и щант за истинско сиране. Нали така? А сега изчезнаха щантовете за имитиращи продукти. Пак ги умешаха и те ви вкарват пак да преценяте по цената, по това, че сте бедни, да ядете ни шестето и палмовото масло. Да, ама сега ги наричат... Би било честно и няма да ви хакваме, а пак може да ви хакваме, поне ще бъде малко по-честно, тук да бъде ясно, че ядеме палмово масло, тук да бъде мега скъпото сиране, истинско от крава. Реална крава яла трева, нали? А може по средата да има крава, която е пластмаса и тя също дава някакво сиране. Но това ще бъде твърде честно. А отношението на световното, така да го наречем, правителство, към обикновения човек е страшно подценяване. Прав ли съм? Знаеш ли, да те бях помолил да напишеш реферат по темата, нямаше да го кажеш толкова нямаше добре. Нямаше да го направиш, защото няма пари в тази история. Да, няма пари. Ние се занимаваме точно с това, в което няма пари. Но да не и ти много добре знаеш. Маркс е писал капитала без да му плащат. Което... Макар, че Енгелс май му е платил там или бащата на Енгелс. Не, 100% сигурно да ти кажа. Не, сега разбирам онова, за което говори Стойчо, защото принцип това е се представя от сериозните медии като налудно. Аз също съм критикувал някой път, викам си, ти сега за какво ми говорят? Кой ще ме хакне мене толкова интелигентни? Но всеки може да бъде подведен, нали? Много те ни хакнаха по времето на соца, сега ни хаква с идеята идете на война да победим руснаците. Как се побеждават руснаци? Вие чели ли сте история? Бе? Ненормални ли сте? Вероятно не са. Не са, освен това, тук не говорим за руснаци, говорим за един Сибир нагоре на такова да го направят на похипрак над отделни държавици. Това е било хакерството. Да. Простичко. Разбрахте. А други механизми за манипулация, които не са биохакерство, знаеш и понятия. Опитам се да си задам понятие на парад, който хем да не залита към теория на конспирацията и на лудността. Ние да работим в медия. Медията е една от най-големите манипулативни среди, в които се изгражда точно този тип модерна манипулация. Манипулация ще бъде, ако имаме цел. Ние с тебе цел в момента няма. Не, ние... Опитаме се да разсъждаваме. Да, да, да. И точно за това медията прокарва тези. Цели. Да. Цели. Да. Да. Коя е заплахата на това? А, чакай, че аз негодувам срещу нещо, което много ме дразни и за мен това е тотално биохакерство. Възможно ли е в 7 часа вечерта всички новини да започват с кръв, ужаси и насилие?